Ето тук високо в планината вече е слънчево. Излязохме от мъглата. Сега започваме да изкачваме билото на Конявско-Цървенянската планина. Тия борчета колко са пораснали за 40 години. Беха малки. Съм ходил с колело преди 40 години. Велосипед. Балканче. После с един айст щъркил. Руска работа. Ето една неработеща бензиностанция от дълги години. Някой е спрял. Това е да пишка. Оп, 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 оп.